Пътникът и бижутера. Имало някога един човек на име Джей, който пътувал по света, за да опознае красотата на природата със своя най-добър приятел, кучето Ръски. Един ден, както си вървели през полето, Ръски видял яма и започнал да лае. Какво има, момче? Какво видя? Приближил към ямата и видял един човек, една маймуна, един тигър и една змия, които били затворени в нея. И понеже бил мил и добър човек, решил да направи нещо. О, не! Трябва да спася човека, преди животните да са го изяли. Поогледал се и видял едно дълго въже. Взел го и спуснал единия му край в ямата. Маймуната бързо се хванала за въжето, изкачила се и се спасила. След нея змията се увила около него и също изпълзяла нагоре. Най-накрая за него се хванал тигъра и така го издърпали от ямата. Трите животни били много благодарни на пътника и му благодарили за стореното добро. Много съм ти благодарна, любезни господине. Живея на хълмовете близо до Норлок. Ако минаваш оттам с радост, ще ти помогна. Толкова сме ти благодарни, че ни помогна. Аз живея в подножието на Норлок. И ако се нуждаеш от моята подкрепа, с удоволствие ще ти върна услугата. Но те умолявам, не спасявай човека, който е долу. Защото всички хора, особено този, са изключително неблагодарни. Послушай съвета ни. Той е алчен и неблагодарен човек. Не искаше да ни помогне и се държа надменно, докато търсехме начин как да се измъкнем. Но ти благодаря за помощта. И ако някога минеш покрай гората, близо до река Серона, ще те възнаградя с чудесен дар. Казали това и избягали в гората. Джей не обърнал внимание на думите им и решил все пак да помогне на горкия човек. Издърпал въжето и извадил мъжа от ямата. Благодаря ти. Казвам се Роркан и съм бижутер. Ако някога дойдеш в Норлок, ще се отплатя за помощта ти. Като изрекал това, бижутерът се отправил към града, а Джей продължил по пътя си. Вървели през полето и Ръски си играел с птичките, които летели след една пеперуда, докато не стигнали хълмовете, където го посрещнала маймуната. Здравейте, приятели! Много се радвам да ви видя. Изчакайте ме тук, сега се връщам. Разбира се! Джей и Ръски седнали под дървото и зачакали маймуната да се върне. След няколко минути тя се върнала с красива бамбукова свирка. Надуй свирката, ако се нуждаеш от помощ, и тя ще се отзове. Много ти благодаря! А сега трябва да продължим пътешествието си. Сбогували се с маймуната и продължили по хълма. Като се спуснали по хълма, навлезли в гората, където срещнали тигъра, който дошъл при тях. Поклонил им се и казал: Още веднъж ти благодаря, че ме спаси. Изчакай ме тук и ще ти донеса нещо. Тигърът се изкачил по реката, където видял принцесата на Норлок, която дошла да се изкъпе заедно с няколко свои прислужници. Приближил се към тях и изревал силно. Щом видели величествения звяр застанал на скалата, принцесата и свитата й набързо събрали каквото могат и побягнали да се спасяват. Бягай, принцесо, бягай! Тигърът изтичал и на мястото намерил бляскава перлена огърлица. Аха! Взел перлената огърлица, върнал се при пътника и я оставил пред него. Моля те да я приемеш в знак на моята признателност, че ми помогна. Благодаря! Ти наистина си много мил! О, ето и една ябълка за малкия ти приятел. Без да подозират как се е здобил с огърлицата, те се поклонили на тигъра и прекосили реката. Скоро се оказало, че са стигнали в град Норлок. Гледай, Ръски! Стигнахме до града! Тук ще можем да си починем
и утре ще продължим пътешествието си. Хайде, да вървим! Няма да е зле да намерим бижутера Роркан. Може да го помолим да продаде огърлицата, за да имаме пари за храна и за изпът. Какво ще кажеш? Хайде да го потърсим при пазара! През това време прислужниците се върнали да дирят вещите на принцесата и търсили къде ли не е скъпоценната перлена огърлица, но никъде не я открили. Върнали се при краля, който обявил награда за онзи, който намери безценната огърлица и му я върне. Джей и Ръски отишли на пазара и там намерили бижутерийния магазин на Роркан. Тук е! Роркан се зарадвал, като видял пътника. Здравейте! Колко се радвам да ви видя! Кажи ми, как да ти помогна? Минавам през града и се нуждая от място, където да пренощувам. Но имам само тази огърлица. Надявах се ти да я купиш за мен и да използвам парите за пътуването си. Щом видял огърлицата, Роркан веднага я познал. Това е огърлицата, която направих на принцеса Рея. Трябва да съобщя на краля и ще стана по-богат от всякога. Разбира се, но нека първо взема нещо за ядене. Седни, ей сега ще се върна. Джей седнал и зачакал, а Роркан побързал да излезе. Бижутерът веднага отишъл в двореца при краля и му разказал за огърлицата. Ваше Величество, човекът, който е откраднал огърлицата и сега е у него, в момента е в магазина ми. Чудесно! Стражи, доведете го при мен веднага! Джей и кучето му Ръски били отведени при краля. И щом видял огърлицата в ръката му, веднага наредил на стражите да накажат пътника. Но! Да не съм чул и дума! Ще преминеш през целия град с белезници на ръцете, за да видят всички какво се случва, когато крадеш от краля. Хванете го! Веднага! И заключете това куче в клетка. И така, горкият Джей бил преведен през града с белезници, а хората стояли отстрани и го свирквали. Крадец! Като слушал как хората в града го наричат и освиркват, Джей възкликнал. Само ако бях послушал животните за това колко неблагодарен и безочлив е този човек, нямаше да ме сполети такава беда. И в този момент се сетил, че носи подаръка на маймуната. Извадил свирката от джоба си и я надул. Щом я чула, маймуната отишла в града. О, не! То това е Джей! Изкачила се до дупката на змията и я извикала. Хей! Змия! Змия! Излез! Змията изпълзяла от дупката край стената. Става въпрос за Джей, в беда е. Трябва да измислим как да му помогнем. Знам как. Благодаря ти, че ми каза. Отишла при своята сестра, която била дух. Разказала й цялата история и тя веднага се съгласила да помогне. Ето, дай това на човека, когато можеш. Аз ще омагьосам красивата принцеса, а ти не забравяй да му кажеш, че единственият начин принцесата да се събуди е като я накара да помирише този лист. Духът отишъл и омагьосал принцесата и тя заспала непробудно. Змията се промъкнала в затворническата килия, където Джей и Ръски били заключени. Разказала им за плана. Вземи този лист и когато те извикат в спалнята на принцесата, накарай я да го помирише и след като го помирише, ще се съживи. На другия ден кралят и министърът му разисквали как да съживят принцесата. Ваше Величество, всички лекари и лечители направиха всичко възможно да събудят принцесата, но всичко бе напразно и не подейства. Повикайте магьосника, той ще знае. Магьосник ли? Но ние нямаме магьосник в града.
Тогава вещица не ме интересува. Веднага намери някого. И в този момент земята се разтърсила и в облак дим пред краля се явила една вещица. Някой вещица ли каза? Стража! Знам как принцесата ще бъде съживена. Чакай, моля те. Кажи ни. Единственият, който може да развали магията и да спаси принцесата, е онзи, който е затворен несправедливо. Добре, повикайте затворника. Веднага завели Джей в покоите на принцесата. Той й дал да помирише листа. И след малко ароматът на билката съживил принцесата. Скъпото ми ангелче, много съм ти благодарен, синко. Ти спаси дъщеря ми. Кажи ми, щом не си откраднало гърлицата, тогава откъде я имаш? Джей разказал всичко на краля, а той го възнаградил, задето спасил принцесата. А като наказание за невярната информация и за това, че не е помогнал на Джей в замяна на това, че е спасил живота му, кралят наредил бижутерът Роркан да бъде затворен. Какво? Не! Така, Роркан получил своя урок, че човек винаги трябва да бъде благодарен на онези, които му помагат. Да им се отплаща и да не бъде алчен и егоистичен.